Махнаха ми гъста и ми направиха с силикон. Какво си мислите? Същата работа минава са седмица. Ново разслояване. Речената ми става на токмак се свива, не изпълнява своята функция, аз напълно изгубвам зрението си с това око. Виждах само с здравото око. Бях потресен и не знаех за какво се случва, не знаех какво става. Отивам в болницата, ти ми казват, ами то при тебе е травма, ти как искаш да стане. Така е. Не знам вече какво да правим, положението е много зле при теб. Ако искаш, ще направим нова операция. Но не ти даваме никакви гаранции. Ми пишат новата сума, ми казват кое как. Заведущата, най-главната на отделението, ми казва, ако искаш, ще направим нова операция, ако искаш, няма ти правим, ти си избираш. И аз не разбирам за какво се случва, какво става, защото преди ми направиха две операции, трета не искат вече да ми правят, защото положението е много зле. Втората операция направиха на толкова зле, толкова зле направиха, че силикона почна да ми излиза от окото, отстрани. Това не беше редно, това не е наред. След това аз почнах много да се съмнявам в тази болница. Почнах наистина да се притеснявам, да търся други варианти, други болници, нещо, да търся, да гледам. Намерях болница в Украина. Малко хора за нея знаят, но в цялата Украина, в Одес, всички се лекуват тук, защото тя е много известна. Но в Украина, на друго място не е. Добре, пиша, звъня, питам кое как, намерях доктори, отивам тук, доктора ме гледа и казва, че положението ти е много зле, не знам кой преди ти правил операция, но те са ти сложили първо неправилен диагноз, второ неправилна операция. Направи ми първата операция, тя вървя много дълго, защото трябваше да оправят грешките на докторите, които ми правиха операция в България и той трябваше да ми направи отново всичко, което трябваше, ретинатомия и ветректомия. Направиха ми, сега миналия ден ми беше петата операция вече на това око и всичко това стана заради това, че в България докторите не си направиха работа така, както трябва. Трябваше да ходя по съдови, но трябваше да изсипя сумати пари, а аз ги нямах. Затова искам да запиша това клипче, да предпазя вас, които искат да ходят да се лекуват или учили или каквото и друго да е било. Първо замислете се, вижте докторите разбират ли, не разбират ли. Намерете по-добри, защото назад не може да се върне. Което е станало вече, не може да го върнеш. Искам просто с това клипче да ви предпазя. В момента съм на петата операция, махнаха ми силикона, сложиха ми въздух, в момента той трябва да се махне след определено време и всичко ще стане наред. Докторите разбират за какво става въпрос. Лекуването в тази болница и в България са две различни болници и две различни лекувания. Тук каквото ми правят и там каквото ми правиха. Тук месеца лекувах. Инжекции, внутривенни, внутримускулни, много работи, много хапчета, антибиотици. Това всичко за окото. България първия ден операция, на втория ден хай чао. Това не е нормално. Страдаят хора. Те не са квалифицирани. Те не знаят за какво става въпрос. Те не разбират в това нещо. Не ходете там. Искам просто с това клипче да ви предпазя. Да, има много доволни, но ви няма да знаете за много недоволни хора, които наистина са пострадали, си загубили зрението и в момента не виждат. Искам това клипче да го види всеки един българин, който иска да се лекува в българските болници, каквито и да са били, защото положението в момента е много зле. Може да напишете коментар, може да сложите пръстчето, може да го изпратите на някой, да го репостнете това клипче. Много ще ви бъда благодарен. Мерси за всичко и просто гледайте къде отивате по болници, защото грешката не се прощава. Когато направите веднъж, няма връщане. Мерси за разбирането.